Приеми го последния начин. Всяко едно не, което получаваш от мейлове, всяко едно не, което получаваш от обаждания, всяко едно не, което получаваш всеки един път, когато ти си предложиш офертата, те доближава до първото ти да, след това до второто, след това до третото. И реално може да го направиш последния начин. Ако примерно услугата ти струва 1000 евро или продукта и ти кажат 99 пъти не и един път да, просто може да си представи следното. Всяко едно не ти е по 10 евро. 10 евро, 10 евро, 10 евро и като се съберат 100 нета на 101-то, оп, и получаваш 1000 евро. Не е сложно, супер лесно. Въпросът е да не се отказваш и да продължаваш да правиш това, което правиш, това, което продаваш, за да можеш да започнеш да изкарваш пари, защото единствено постоянството ще ти помогне да изкарваш пари. За още полезни съвети може да ме последвате и да харесате видеото.